Нова измама също като Green Life, строителната фирма New Building, която строи в Малинова долина, е измамила десетки граждани с 40-50 апартамента в своя сграда в Малинова долина, както казах, защото имало някакви разбирателства с кмета да се строи без документи. В момента е построена сграда на 4-5 етажа, за която дори за половината няма разрешение за строеж, а за другата част няма нито протокол 2 за започване на строителството, нито акт 14, нито акт 15, нито някога ще има акт 16. Така че хората от New Building, има и още една фирма там строителна, Marietta MT 2008, са абсолютни измамници. Внимавайте, когато купувате в Малинова долина, внимавайте с тези две фирми, защото те така построиха сграда, която никога няма да може да бъде узаконена. Заедно, вероятно, с кмета на Студентски град са имали някакви корупционни обвързаности, които не са се получили, и сега при мен идват десетки клиенти, обикновени хора, които са платили апартаменти в София по 50, по 100, по 150 хиляди евро и всъщност получават една купчина тухли, която никога не може да бъде узаконена.